Твоя ден продължава, уважаеми зрители. То днес кога ден с професор Тодор Кантарджиев, когато посрещам тук в студиото. Здравейте, професоре. Добре сте ни дошли. Много ми е приятно да се видим. На мен също. Какво се случва сега? Първо се чудех откъде да започнем. Грип или ковид? Казахте ми в предварителния разговор, момиче, грип няма, още рано е. Ковид обаче има ли? Защото има така доста сериозна заболяемост. Заболяемост, точно така. От вас съм го научила това, че е грешно другото наименование на здравната картина. Тази заболяемост от ковид ли е или е някакъв друг респираторен вирус, например? COVID има и това, което се изследва с скъпите бързи тестове, имаме към 660 души през седмицата. Слава Богу, че броя на случаите от COVID се стационираха. Преди два месеца случаите бяха започнали да се увеличават доста неприятно и вече говорихме за някаква вълна и прочее, но за сега случаите са стационирани. Има много болни в момента, които са от COVID и от другите респираторни вируси. Бока вируси, метапнемо вируси. Това са вируси, които обикновено не се диагностицират лабораторно, защото прекарваш леко инфекцията. Една седмица кашляш или една седмица ти тече носа или една седмица си с болки в гърлото. Трябва да се знае, че в момента COVID, по последните данни на Националния център по заразни и паразитни болести, най-много е под варианта на Омикрон. KP3. Чакаме да бъде изместено от Хеса и това би било добре, защото KP3 се оказва, че има сравнително голямо имунно бягство. В смисъл, доста по-се различава от досега циркулиращите подварианти. Тоест, може да не ни свърши работа имунитета от прекаран вирус или от ваксина? Ама много хубаво, казахте с едно изречение. Де да можеха и професорките така да ги обясняват лесно нещата. Вижте, аз ще взимам от вас така медицинска терминология. Ама, да разбира се. Пока ще ви давам от мен... Разбира се. Значи, трябва да внимаваме за няколко неща. Първо, когато много хора се събират, да имаме под ръка маска. Второ, колкото може да държиме да се проветрява, вече стана студено, но все пак открехнат прозорец на един пръз в тролея, автобуса и леката кола не е от вреда. Грип. Грип обикновено чакаме да се появят първите случаи в месец ноември. Само преди да стигнем до грипа, професора, извинявайте, все пак да кажем, под вариант на Омикрон няма кой знае какви тежки осложнения, нали така? Това е най-важното да се каже. Вече коронавируса не е оня коронавирус пандемичен преди 4 години, когато на 10-я ден я прескочиш прага, я не прескочиш, независимо дали си млад или стар. Когато ти трябва лечение с допълнително кислород, този COVID вече няма такъв COVID. Сега COVID-а минава много по-леко, минава за няколко дни и трябва да се пазят. Единствено, хората, които са с имунен дефицит, хората на някаква цитотоксична и химиотерапия, трябва да се пазят много възрастните. Това е за COVID-а. Вече не е така опасен и така смъртоносен. Нещо специфично при лечението или не? Симптоматично потискане? За жалост, при COVID-а нямаме такова лекарство, което да си го имаме вкъщи, както е лекарството за грип. И когато получиме симптомите и дигнеме телефон на лекара и му кажеме така и така, и то каже взимай. Да. И на другата сутрин вече си добре. За COVID-а нямаме такова лекарство, но COVID-а трябва да знаем, че за разлика от грипа се развива бавно, няколко дни. Абе, замоля ме гърло, ама ще ми мине. А, сега лимон ще взимам, а, сода, айде, то кисело, това. Ще ми мине, то става все по-зле. Така правим, и да. На петия, шестия ден, ако не си взял мерки да ликвидираш инфекцията в гърлото, на петия, шестия ден започваш да кашляш. Много е неприятно, но ще кашляш две седмици най-малко.
Най-малко две седмици. Най-малко. Добре, значи по-отрано да започваме. Уважаеми зрители, с лимона и содата професора неведнъж ни е споделял за тези възможни рецепти за лечение вкъщи в домашни условия, без да се тъпчем с излишни лекарства. Разбира се, когато това се наложи... Когато това се наложи, разбира се, лекарствата са много важни и най-важното е комуникацията с личния лекар. Той разбира ли ти знанието, той те посъветвал да се вакцинираш и да не се ли вакцинираш, като си болен, какво да имаш под ръка, като започне да дигаш температура, да те боли гърло, да кашеш, да имаш болки по мускулите, какво да вземеш. Добре, и сега да стигнем до грипа, професора. Тръгнахте да говорите за грипа. Рано е още, ми казахте, обаче... Рано е още за грипа. Обикновено първите случаи, които се доказват в Националния център, са ноември месец. Ние имахме обаче, мисля, доказан случай на грип вече. Ами, виж какво, обикновено в нашата страна, ако някой иска да стане много популярен, винаги доказва първи нещо, пък след това се забравя, че въобще не е доказано. Както да речем, преди години се доказа грип и ковид. То цяла Европа нема грип. Един случай нема по големи държави, Англия, Германия, нема грип. Тук у нас доказаха 12 случая в една болница с COVID и грип. Едновременно. Да, и ставаш популярен известно време. След това хората забравят какво си казал. Добре, според вашите наблюдения в момента все още нямаме доказан случай. Според мен нямаме разпространение епидемично на грип. Разбира се, грип може да се докаже и през лятото, ако имаш много пари и време и правиш изследвания. Ако изследваш 1000 души, се ще намериш някъде циркулация. Все един случай, казвате, ще абсолютно. Излезе. Добре. Децка, да си измиеш. Кога го очаквате този? Кога го очаквате този? Очакваме го ноември месец. И обикновено епидемично разпространение с случаи в колективи, в училища, в градовете и по-голямите селища. Очакваме декември месец. Обикновено пика на грип. А пика, това е периода, когато за най-кратко време имаме най-много случаи. Обикновено този пик е или края на януари, или началото на февруари. Обикновено учените сега като предполагат. Въпреки, че има една проста истина, ще ви кажа. Нито може да кажеш часа, нито деня, когато ще се появи пика на грипа, нито деня и часа, кога ще започне масовото разпространение. Обикновено преди Коледа става, защото идват учащите се от западноевропейските държави, където грипа започва в Велика Британия и в Скандинавието. Скандинавията, защото е по-студено. И милите ни роднини ни носят грип. Да, а във Велика Британия, защото като кашлят много, не са се научили да си слагат. Ние си слагахме кърпичка, ни караха, развиши. Сега вече СЗО-та и други ни учат. Е така, като ти тръгне с опола и пусто забършиш. Не знам защо. По-добре според мен е с кърпичка. И аз така мисля да ви кажа. Добре, хубаво, далеч сме от пика на грипа. За какво обаче да сме подготвени за него, знаем и си скривам усмивката. Грипа си е доста сериозно заболяване и може грипа да протече. Грипа е сериозно заболяване, сериозно, особено за хора по-възрастни. Също заплашва и деца, детски колективи. Най-важното за грипа, моя съвет е да се разговаря с личния лекар или с добър лекар. И най-добре да го склониш да ти изпише антивирусно лекарство, което да си стои в къщи, т.е. много дълъг срок на годност. Едни хапчета са 75 мг, имена избягвам да кажа. Да. Лекарите го знаят, но го имаш в къщи. И когато се пребереш след обеда и изведнъж почувстваш тръпки, измериш, че качваш температурата над 38, стегнете гърлото, заболате всички кости, мускули и стави и не можеш да станеш от дивана, което за мъжете трудно се разбира. Кога е от грип, кога е така. Не можеш да станеш от дивана, обаждаш се на лекара и той каза, да, това е грип, взимаш от това едно хапче. А хапчето може да се щупи на половинка и за деца става. Става и за деца. И една опаковчица пази цялото семейство.
Защото като го вземеш вечерта и като го вземеш на другата сутрин, на обед няма нужда да го взимаш. Тоест може да го даваме и на децата си. Може да го даваме на децата. Има даже детска доза от 45 мг. Трябва ли да се вакцинираме срещу грип? Това е редовната дискусия, която се разисква. Да, за грип е хубаво да се вакцинираме и в момента има една доста успешна програма на Министерството на здравеопазването, хората над 65 години да потърсят контакт с личния си лекар, да ги предвиди за вакцинация за грип. Това е хубаво да стане. Аз, между другото, сега ще тръгна да търся по аптеките. Има едната вакцина е внесена, чакаме втората противогрипна по аптеките, но е хубаво сега да се снабдиме, защото когато, кажем, в България няма ваксини и всички хукват да се вакцинират. Но не така се постъпва, когато, кажем, за 6 милиона българи имаме 10 милиона ваксини и вече никой не се вакцинира. Защото има ваксини, знаем. Спокойни сме, да, че ги има. Като период, кога е хубаво да се поставим? Най-хубаво е октомври месец да се вакцинираме. Трябва да знаеме. Тоест не само да я купим сега, но и да си я сложим сега. Да, защото това е... Ема бех тогава по-млад. Държах ваксини грипни в хладилника и ме пазиха по цяла година, ама бех млад. Сега гледам да си ги слагам. Добре, професоре, на финала сме на нашия разговор и много държахте, между другото, извън всички усмивки, които си разменяме и добро настроение, което изпращаме на нашите зрители, макар и темите, които обсъждаме, в крайна сметка няма място за паника, хубаво е по този начин, може би, да се представят и презентират данните. Има една тема от вчера, която вас лично много ви е така развълнувала, така ще го кажа. Вие ще продължите. Искате да разсеем една паника, която сякаш допускате, че ще се разрази. Умишлено беше насочвана. Сега става въпрос за 10 годишно дете от Кърджали, което е с остра парализа в заглавията. Вяла парализа, да. След пропусната ваксина срещу полиомиелит се твърди. Сега не знам какво е изнесено това в заглавието може да внесе голямо безпокойство, а дори паника, защото детският паралич е много сериозно заболяване. Искам да кажа следното. Опитах се да се запозная с случая. Да, защото в първия, първия прочит на съобщението, първото съобщение беше, детето е приведено в болница в Пловдив. Аз, разбира се, се свързах с колегите от инфекциозната детска клиника, нямаше такова приведено дете. Приведено е некъде другаде. Второ, в първото съобщение беше забравено да каже, че става дума за парализа на лицевия нерв. Едно време от бабите си знаехме, като се изкъпиш и стоиш на течение на отворен прозорец или не дай си Боже на отворен прозорец на кола и си къпаните на духа тука и може да се парализира лицевия нерв. Сега, искам да кажа най-сериозно. От времето, когато бях директор на Националния център, имаме една от най-добрата система за контрол на вялата парализа в Европа. Това е по мнение на Световна здравна организация и по мнение на Европейския център по контрол на заболяванията. Хората, които работят, проследяват всички случаи на деца, получили някаква парализа по някакъв повод. Като в контрола, който се прави и надзора, който се провежда, се включва и парализата на лицевия нерв, която много малко вероятно да е детски паралич. Детският паралич обикновено той е полиомиелит и сакута антериор. Засяга предните рога на гръбначния мозък и затова води до блокиране и парализи на големи мускулни групи, обикновено които са около таза. Сега, възможно е много рядко да блокира и дихателна мускулатура и прочее, но е много важно тези неща да се проследяват. Защо? Защото в момента има див детски паралич, примерно в Пакистан. Сете се какви беженци идват, а има дериватен детски паралич. Това е мутирал щам на живата ваксина за детски паралич, който прави големи проблеми. Това е така наречения дериватни щамове и трябва да имаме готовност. И винаги сме имали готовност. Последният голям проблем в нашата държава беше 1973-1974 година с един вариант на ентеровируса, казва се ентеро-71.
Да, мряха деца и парализираха се деца, но много опасно. Не бива обаче да се спекулира, защото... Тоест в случая за вас причината не е пропусната ваксина срещу полиомиелит? Никакъва общо няма с ваксината за детски паралич. Че трябва да се слагат ваксините, трябва да се слагат. В конкретния случай обаче детето живо, здраво, изписано, момиченце на 10 години, парализирал се лицевия нерв, ще му мине с терапия и с добро отношение към него. Дай Боже всичко да е наред с детенцето и ви благодаря, че разсеяхте подобни заглавия, които така ни водят към една по-притеснителна и тревожна тема, свързана с ваксините. А така, а паниката и се създават глупости и в ръководните органи, и в населението. Благодаря ви, професора, за това гостуване. Надявам се да сме били полезни на нашите зрители, за това го правим. А за мен винаги е удоволствие, разбира се, да се виждаме с вас и да ни носите доброто настроение, което имате. Благодаря ви още веднъж. Професор Тодор Кандърджиев в студиото на Твоя ден. Новините сега.